Лошото е, ако вземе да се отговаря. Вече знаят всички. Здравейте, скъпи приятели! Абе, сега с това. Здравейте, скъпи приятели. Защо? Араба марка Даш. Здравейте, скъпи приятели! Абе, стига с това. Здравейте, скъпи приятели. Араба Аркадаш. Абе, да, догоре-долу така беше Павка. Добре, хубаво, така ще направим. Ние ще правим 2 в 1 с бутер тесто. 2 бързи рецепти с бутер тесто. Нали така? Да. Павка, знаеш кой е бутер тесто? Да. Тесто. Да. Ама бутер. Да. Да, прав си. Сега, аз не знам, скъпи приятели, малко забавихме клипа, защото Павка тук потърпя един лек инцидент. Павка, покажи на хората да видят. Да, лек инцидент с ръчичката, но тя е прекрасно нарисувана вече. Дигни. Така. Нарисувана с подписи, пожелания и така нататък. И във вторника вече няма да бъде с гипса, ще му махат гипса и затова сега снимаме епизода Павката с гипсираната ръка. Накратко гипсмен. Как? Гипсмен накратко. Гипсмен, да. Добре, така за вас днеска разбрахте, ще направим 2 рецепти с бутер тесто. Гледайте внимателно, бързи са и са много вкусни, много хубави, стават за бира, за ракийка и така нататък, кой се каквото иска. Така че, забавлявайте се, продължаваме след малко. Здравейте, приятели, отново! Сега ще ви покажем нужните неща за рецептите 2 в 1 с Бутер тесто. Браво, Павка. Първо ще направим... Не, първо ще направим... Добре, хайде, банани. Това е за сладката част. Какво ще са нужни? Бананчета. Хубави бананчета. 2, 3, 4, кой колкото иска. За солената част. След това има един кремвиш, но той не е само един мунчаго! За солената. Павеле, внимавай, страх ме вече от тебе. За втората част ще трябват креверчета. За солената част ще трябват също шоколадче, течен шоколад. Нутела. Да, в случая е нутела, защото е най-хубавия. Сладката част. Да. И самите бутер, и самото бутер тесто. Бутер тестото, което с него ще направим 2 рецепти. Сега, Павка, какво следва? Ще почнем да ги правим след малко. И нещо друго. Вече предлагаме и мърч фанелки. Накрая ще поставим снимки на фанелките. Който иска, може да пише в коментарите да изпратим фанелки, мърчове, кой колко иска. Нали така, Павка? Да. Това какво правиш? Мериш ли с кремвиш? Не. Добре, извинявам се. Да не го изядеш още на слава. Аз не мога да го биля. Нали съм с една ръка? Той с зъбите му. Така. Благодарим ви, останете с нас. След малко ще започнем работа. Плесни с ръце. Така, сега видяхте как станаха кремвирчи, как се завиват. Сега ще ви покажем как ще направите с бананите, да ги напълним и да ги увием пак в бутер тестото, защото се печат. Така, с ножче, така. Разрязваме, както столеното. Не, прави се така един разрез. Само че този път ще го направим от двете страни. Защо? Сега ще виж Павка защо. С една лъжичка просто трябва да го издълбаем това, което сме изрязали. Как ще го дадеш ли? Така.
И трябва да се получи ето такъв канал. Това, което оставя, се дава на павката да се изяде. Следваща стъпка. Бананите са много хубави. Да, взимаме шоколадчето. О, не. И... Не ми се гледа. Защо е павка? Не ми се гледа. И внимателно трябва да напълним този канал с шоколад. След това, ако имате, нали, ние имаме тук замразени горски плодове, може за разкош, така, папка да сложим малинка, боровинка, нещата стават малко по-трудно, защото банана е по-крехък. Така. И така се нареждат в тавата. Слагат се в фурната на 200 градуса загрята фурна, докато тестото се зачерви и е готово. Различно, зависи на всеки различно фурната. И друго, което забравяме да кажем, разбивате се едно яйце с малко водичка. И го размазвате. Да, и с четката се маже отгоре тестото, за да стане с по-хубаво златист цвят. Ето палката сега ще покажа. Сега нашия оператор има идея. Има идея, реши да пробваме да направим нещо друго, което също ще ви е лесно. Чакай малко, може да кажа? Да, казвай. Която не трябва да обвиваме, а само да ги покрием отгоре. И сега ще направим... И сега ще пробваме да видим как ще стане. Ако стане, ще продължим така. Ето сега ще пробваме. Сега ще пробваме идеята на нашия оператор. Да, слагаме банана директно върху тестото. Така, сега ще го отрежем. Банана. Така, сега ще му оставим малко място, за да може отдолу да го хванем. Притискаме краищата, за да се отвори и ще направим леки разрезчета върху тестото, за да може да стане по-оригинално. После ще видите крайния продукт. Здравейте, скъпи приятели, отново! Сега ето ви готовият продукт, готовите бутерки. Сега следва най-хубавата част. Най-хубавата. Павката, какво ще направим? Ще опитаме от нещата. Нали така? Да. Забравя павка, държа малко сега да отрежа парченце. И може да сложите, ако искате, пудра. Да, пудра захар на бананите, където са. На тях може да сложиш пудра захар. Ето вижте, че сега са различни. Значи това, ето този банан е, както каза нашия оператор, като калцоне, затворен с тестото. А този банан... пък тези са овити. Нормално вид, както кривичката. И сега павка ще отрежем. Само половина. Дой тук. Мисля, че това е бананът. Да. Извинявам се, павка, обърках. Секунда. А този докъде искаш да те отрежем? Ди тук. Да. Добре. Ето така изглежда отвътре. Ето. Кривичката, павка. Сега ще отрежа така по-малко парче. Да. Ето. Ако не ви са разбирали, те имат идея. Браво. Как е? Супер. Смятам, че е перфектно, нали така? Да. Браво. Така, сега следва... С сиренето. С тази кашкавалче, не с сиренце, но... Уха. Смятам, че е перфектно. Да. Браво. Сега дойде ред да Чакай видим, да отрежем банана, да видим как е станал. Отвътре ще отрежем първо този банан, който е на нашия оператор. Някой открадна нещо от тук. Да. Нали? Нашите рекламни лица. Ето как изглежда банана
вътре е станал много мек и шоколада е навсякъде. Сега ще отрежем едно малко парченце, не знам папка може и да е, още да е горещо. Пари ли? Вкусно. Вкусно. Как е? Браво! Ето, другия банан да отрежем, да видим как е станал. Добре. Ето е другия банан. Сега ти ще се опиташ. Другия банан е повече по-цял е станал. Ти ще се опиташ. Аз ще да опитам сега. Добре, ето аз ще отрязах тук. Ще опитам от това. Майче пари. Перфектно. Много добре. Браво, Павка. И така, скъпи приятели, с това наше предложение, с тези наши две предложения, много лесни. Абонирайте се за канала, лайквайте ни, шервайте ни. За кой? За нашия канал. Добре, да. Паници. Да, правилно. Абонирайте се всички, ударете камбаната. Да. По колко пъти, по няколко пъти. Ние казахме вече, който иска... Я виж какво стана. Да. Който иска Павка, какво може да сложи отгоре? Я кажи пак. Пудра съм. Добре, да. Да, може и сол са, всеки както иска. Благодаря ви, че не гледате и не изтърпяхте толкова време. Очаквайте ни следващия път. Да. Следващия път може да е лятото. Да, може пак да имаме епизод от Гърция. Пак може да имаме епизод от Гърция. Но може и на Велик ден нещо да спретнем, ще видим как ще го направим. Може и на моя имен ден да спретнем нещо. Да, ще видим как ще го направим. Павката във вторника отива да го махат гипса. И... Махат, не махат. Да махат гипса и може да вкараме в епизода снимки с и без гипс. Нека да му пожелаем всички успех. И няма нищо страшно. Благодарим ви пак. Довиждане, до нови срещи. Още по-горещи. Ето и нашите кръци. Пудра сол. Араба, марка даш.